А сега в предаването ще имам удоволствието да си поговоря с двама души, които добре познават. Заедно са и в живота, и на сцената вече дълги години. Сътворили са едни от най-нежните и обичани български песни с един от най-популярните български дуети. Заедно ще бъдат и в серията концерти с песен и стих в сърцето, когато ще се качат на една сцена с някой от най-любимите звезди на България. Вили и Краси Гюлмезови, дует Шик, включваме сега. Здравейте, къде ви намираме и как върви вашето лято? Добро утро, Марина. Намирате ни в Велинград. В Велинград сме. Вчера дойдохме с една голяма компания от Русе. Но просто казаха, че трябва да участваме. И тук сме окабелени, неподготвени, но... Както се казва, изкуството иска жертви. Ето, за събуди се правим всичко за теб, Марина. Да. Много се радвам и наистина оценявам, че сте станали толкова рано, за да бъдете с нас и с нашите зрители рано тази сутрин. Кажете ми, лятото за вас е по-скоро време за музика или по-скоро време за почивка? Ами и двете вървят заедно, ръка за ръка. Ето, тръгваме на почивка, в същото време почваме да работим, така че... Тази година, да се включи аз, тази година правим различни концерти с Вили, не само наши. Сега ще се включим в тези концерти, които са с песен и стих в сърцето, с кауза, който се организира от Сдружението на независимите артисти, музиканти и продуценти, от PUPF и от Галя Георгиева. Подкрепим също и дует с кауза. Първата кауза, която искаме да кажем, Марина, е, че в България има хиляди двойки с репродуктивни проблеми. Ние също с Вили на времето сме имали някакъв подобен проблем, но нека и тя да каже. Благодаря ти, че ми даде думата. И ние сме минали по този път. Беше много трудно, много тежко. Всеки месец чакаш, надяваш се и така 5 години. Но Господ се смили над нас и сега всичко е наред. Имаме две големи пораснали деца. И пожелавам в цялото си сърце на хората, които истински желаят да имат наследници, да се сбъдне. Затова с тези концерти искаме малко повече да се информират българите в градовете, в които ще минем. Има много хубави и чудесни анонси по време на концертите. Хората трябва да са информирани, а когато човек иска толкова силно, Господ рано или късно му го праща. Личният мотив ли беше движещ, за да се включите в тази поредица от концерти? Какво бихте казали на хората, които сега са в ситуацията, в която вие сте били преди години? Ами горе главата, никога да не се отказват. Надеждата умира последна, така че те трябва просто да тази мисъл да върви пред тях и да я следват и всичко ще стане. Трябва да вярват повече. През годините сме имали други наши приятели, които са имали по-дълъг период, с който нямаха деца. И в един момент не вярваха на нищо, но в края на краищата Господ им изпрати деца и те вече имат големи деца. Мога само да вметна за песента, с която рекламирахте днес нашето участие при вас. Тя е нашата най-нова песен. Тя се казва Повод и причина. По стихо на Марета Ангелова. А едно момче Евгений Боянов направи това чудесно видео. Нека да го изгледат всички, които все още не са имали тази възможност. Понеже заговорихме за деца, вашите деца, Никола и Рада, знам, че те много активно се включват в подготовката и помощта за вашите концерти. Продължава ли това да е все така? Еми да, когато се нуждаем от тях, те са насреща как. Но не им се пътува с нас. Ну да. Още нещо важно искам да вметна в нашия разговор, че това са първите концерти, може би на които ще има и жестомимичен превод от самата сцена. Разбира се, с помощта на групата Жестим. Това е ценно, хората да го знаят. Част от тези концерти, освен вие и вашия прекрасен дует, ще бъдат едни от най-големите имена в България. Маргарита Хранова и Нели, Рангелова, Кот Стокалки, Пети Бойоклиева и още много други знаменитости. Чуда се как успявате да нагласите програмите си така, че да бъдете всички тези имена заедно на една сцена. Искрен Петров, Милена, да вметна само, че сега направихме онзи ден един концерт първи в Разград и програмата стана много дълга, така че трябва да се режат повече песни, защото сме много изпълнители и така. Много да нагласявам, скажи ми. Е, това е. Аз да се върна към предния въпрос, че винаги бих участвала заставно за всяка кауза, която е мъчи хората или по някакъв начин им създава дисбаланс. Просто каузите са хубаво нещо и ние трябва да си помагаме. В тези концерти има още една кауза, държа да отбележа. Тя е за
много повече българска музика да има в целия български ефир, не само в държавните телевизии и радиостанции. Защото, но искаме да има български песни, които се пеят на български. Български език е голямо нещо, много ценно и по този начин се възпитават децата. И както знаем, всички най-полярни български певци пеят само единствено на български език. Така е. Каузата е много смислена, но сега в 21 век помагат ли новите технологии, хубавата българска музика действително да стигне до много хора? Една от последните ви песни знам, че има около 2 милиона гледания само в платформата YouTube. Тоест, има ли вече и нови методи хубавото да стига до повече хора? И може би интернета е една добра възможност, защото знаем, че телевизиите вече правят повече реалити формати, няма музикални предавания, но това не отказва нас и нашите колеги. И както казах, български език, стиховата основа, затова нашата песен, която казваш, има 2 милиона или може да станат и 3, 4 и така. Сигурна съм, че много хора си задават въпроса след вашите концерти, тъй като, пак казвам, там се събират най-големите имена в българската музика. Събирате ли се някъде, отивате ли заедно да отпразнувате успешния концерт и каква е тази гледка отстрани за хората, които минават и виждат на една маса седнали най-големите имена в българската музика? Сега в Разград се събрахме, да, в едно много хубаво ресторанче. Забрахме да кажем, че Милена участва, Славова и Искрен Петров и много други наши приятели и колеги. Разбира се, ние се харесваме, пътуваме, говорим си много, смеем се. Няма място за някакви интриги между нас. Ние сме много години в този бранш и ги познаваме добре нещата. Вили и Краси Гилмезови, много ви благодаря, че отделихте малка част от вашата почивка, за да бъдете с нашите зрители рано тази сутрин. Сигурна съм, че и аз, както и те, са много щастливи, че бяхме заедно в ефира на Събуди се. Успех на концертите и до нови срещи и тук в нашото студио. Благодаря, Мари. Благодарим ви, че бяхте тук. На вас. Благодарим. А сега към